път се спряхме на един такъв момент, почивка. Но без Крисия, разбира се. Къде ли да отидем? Кажи ми следи. В Китай или в Египет? В Китай, разбира се, защото това ми е мечтата. Да и на мен. Поне на героя ми. Там така е. Какво направи? Твърдяхте. Жените пърдят също. Ама по-нешумно. Аз пърдя колкото ми дойде на ум. Да видим Какво се как чува? Някаква песен. Ти тренираш. Какво стана? Вече отивам. Отиваме в Китай. Ето това е китайската стена. Това е Симлянската стена. Не мога, искам да изследвам катакомба. Аз искам да спечеля съндъци. Аз пък искам да изследвам някаква катакомба, което вече прави. Да намеря артефакти. Или да намериш дракон. Не мога да намеря след. В смисъл дракон, човек в костюм на дракон. Не мога следи. Не. Добре, ще се върнем след като се зареди. А сега кратка реклама. Искате ли да бъдете красива жена като мене? Ударете се с лопата. Рекламата свърши! Зареди се, вече се зареди. Къде сме? Ето, в хотела сме. Много огромен хотел. Аз избирам. Всичко. Трябват ни 2 стаи. Не може ли да вземем целият апартамент? Не мога да сложа. Неща не можеш да слагаш. Искам отделни стаи. Ето. Тя е малка. Ето тази. Ние ще спим тук. Това е нашата стая. А сега да отидем на приключение. Ето това го помня. Драконче! Мечтата ми се сбъдна. Аз какво правя всъщност, ако се сменя прическата? Аз тренирам. Всеки трябва да поддържа форма. Ехо, тук има ли телевизор? Ужас. Няма телевизор. Ами можеш ли да слагаш неща? Поне да се направим на китайски. Не може. Не. Ще се правим на китайци. В Китай сме, трябва да изглеждаме като такива. Защо не си вземем просто къща в Китай? Не можем, това е единствения хотел. Сега трябва да изглеждаме като китайци, а това не изглежда. Трябва да се сменим, вече ще сме китайка. Али е китайско? Ето, смених се. Добре. Сега... Не! Да намерим нещо китайщина. Да се заредя. Това е нещо китайско. Извинете, трябва ми китайско. Вие Китай без китайско. Аз не знам. Така добре ли съм? Да. Не, това да извлечам на база. Е, това е добре.
Да, съгласен съм. Не. Ето, аз ще ходя така. А другото да си остава. Само това променяме. Да? Аз вече съм в стайка. За 3-дневна почивка трябва чак дрехите си сме. Сега и цяла. Аз къде съм? Сън Йонки. Говори с теб. Ето. Това какво е? Това ти ли си? Не. Френли. Отиди и купи неща от тук. Сега ще купим неща. Но сега първо трябва да те направим китайски. Запомни как изглеждаш. Добре. Сега да направим Сленди, Лисаров, китайски. Nope. Това става. Ти ще си покемона. Да. Не, покемона искам. Така? Да, става. Така искам. Ма искам да е огнено. Да е за огън. Само ръкавите му. Не може ли сините? Искаш ли да го направи цялото си? Не, така изглежда. Не може ли огнено, поне ръкавите му? Добре. И огнено. Нали знаеш, че това няма да е дълго? Кой направи? Кой направи? И къде са тези панталони? Така? Добре. Но исках на ръкавите, ама... Да, така. Идеален съм. Добре. Да, Не се вижда нищо променено, ама имам всъщност. Вижда се вече. така. Добре, може и така да стане. Така готов си. Китай. Това е. Аз съм най-якият китаец в този свят. Добре, да намерим нещо забавно, отиваме да купуваме неща. Добре, още една минута. Ня. Да приключим епизода с нещо вълнуващо. Покажи туалетната, това ще е вълнуващо. Или да забързам ходенето си. Вау, като Соник си. Тази коя е пред тебе?
Не са китайски, обличи се. С тези супер бутуши, много си китайско. Добре, да приключваме клипчето. Сега искам да купи нещо. Ти ли си? Тази гаднярка е била продавачката. Това беше злата сестра на Крисия. Добре. Епизода с нея, ако я намеря. Коя? Видях, имаше една дебела жена. Но тя не е с нас. Да завършим с нея епизода. А това не е Крисия, ама да го завършим. Това е сестра й. Добре, това беше. Можеш ли от така да го видиш? Да го да. Не можеш. Добре, само да намерим все пак сестрата на Крисия. Долу. Добре. Нямам голям. Добре, това беше всичко от нас. Чао!